Ние фирмите не можем да ги избираме по друг принцип в момента, по законодателството, което е дадено в България. Можем да ги избираме само по един единствен начин. И това е закона за обществените поръчки. Особено по европейските проекти, навсякъде се казва, най-ниската цена трябва да спечели. Ние сме имали много случаи, в които има разминавания на търговете по цени. Втория е с 1 милион по-голяма стойност от първия. Какво трябва да направим? Да класираме втория с 1 милион по-висока цена и тогава знаете ли какво ще кажат хората и в тази зала и навън? Ще кажат, в общината са корумпирани, защото са избрали не по-ниската оферта, а са избрали по-високата. Няма как да се случи това. Винаги, когато изберем дадена фирма, това отива и на обжалване после. В КЗК, във вас и ако не е издържано нещо, този търг ще бъде съборен при обжалване от друга фирма. Затова ние сме работили с тези изпълнители, между другото с почти всички, вече за 8 години, знаете, че няма фирма в България, може би, която не е работила в Стара Загора. И не е имало фирма, към която да няма упреци по някакъв начин от хората, защото те искат да е винаги бързо, чисто, качествено и на момента да става всичко. И аз ги разбирам. И аз го искам това. Както и екипа, с който работим. Но има обстоятелства, които не дават възможност това да бъде винаги така. И това са обстоятелства и проблеми, от които не може да избяга никой. Ние сме се старали за това, което сме платили, да получим винаги съответната услуга или качество и за това сме връщали всяка една фирма, която не се е справила добре. И фирмата сега за центъра е глобена с, мисля, че около 540 000 лева. Защото онзи ден кмета на София каза, че тя е наложила една от най-големите санкции. Аз смея да твърдя, че най-големите санкции са в Стара Загора, започвайки с Железник, на който наложихме 3 милиона и 700 хиляди. И сега завършвайки с пешеходната зона, която наложихме около 540 000 лева санкция. Това е почти 10% от стоеността на целия обект. И ако ние сме го направили, защото не си затваряме очите и не се крием от проблема. Да, забавиха се, но понесоха своята санкция. И това искам да го знаете, че в общината има контрол,